Телевизия Евроком. Благодаря ви, че сте заедно с нас, уважаеми зрители. Но днес наш гост е и госпожа Донка Михайлова. Добър ден. Добър ден. Добре дошли. Кмет на град Троян. За кой мандат? Трети мандат. Десет години вече. Това е наистина един доста голям период от време. И аз винаги съм си мислил, че кмет за един мандат не може да стане кмет. Да, Работата на един кмет е много разнопосочна и да. според мен, за да бъдеш добър кмет, трябва да имаш достатъчно добра експертиза в всички сфери, които интересуват гражданина. До толкова добра, че да можеш да вземеш управленското решение на база на експертните позиции, на експертите И на преживените неща. Гледам този невероятен град Троян, на който вие сте кмет. И се радвам, че вече трети мандат поддържате огъня, но тук ми идва така мисъл за приказка за стълбата на Христос Мирнински. Всички трябва наистина да се изкачваме полека, полека, за да стигнем върха. Аз ви пожелавам дълги години да управлявате този град. Хубаво е, че за кметовете няма мандатност, както президента, така че това има и своите хубави, да. и своите лоши страни. Въпрос на преценка. Сега започвам с новините от днешния ден. Най-напред искаме от името на зрителите и вашите съграждани да ви благодаря, че дойдохте и така ексклюзивно, както се казва, тъй като имахте среща с регионалния министър и министъра на финансите по повод парите, които трябва да се дават вече на общините заради скъпия ток и други неща. Как протеча тази среща? Разкажете ми. Да, ръководството на Националното Сдружение на Общините, част от което съм, имаше срещи преди обяд с целият екип на регионално министерство с министър Караджов и неговите заместници, а в един и да. половина срещата ни беше с вице-премиера и министър на финансите Асен Василев по една от горещите теми, които касаят всеки български гражданин темата с цените на ток. Добре, вие може да имате пари да платите тока, но липсата на бюджет в първите месеци, как ще се оправите? Затрудняващо е това. За пръв път от много години насам ние посрещаме годината mm -hmm. без бюджет. Това създава редица проблеми, свързани както с несигурността, така и с трудното планиране на предстоящото през годината. Във всички случаи ще имаме закъснение с строителния сезон, защото процедурите за избор на изпълнител по Закона за обществените поръчки могат да станат след приемането на бюджета или по-голяма част от тези процедури и строителния сезон ще бъде изместен назад. Справяме се с един по-гъвкъв и законосообразен подход. Вие се справяте, но при тази инфлация, при това нарастване на цените, вие ще боравите първите три месеца с бюджета от миналата година, докато бъде прият новия бюджет на страната. Няма ли това да, да бъде сериозна пречка? Но не повече от разходите за съответния месец да. за миналата година, казва член 91 от Закона за публичните финанси, да, това създава редица ограничения. А, в хода на а, прилагането на този текст имахме разговори с Министерство на финансите в търсенето на решение. А, но разбира се, а, проблема стои. Да, защото все пак вие не можете да платите разход за електроенергия, примерно, по-голям от този, който сте платили миналата година. Ние не можем да платим по-голяма сума общо да, да. за месеца за всички разходи в сравнение с а, разходите с сумата, която сме платили през миналата година. Какво ви каза господин Василев по този въпрос? Как посрещан той вашите искания и така желанието ви да хората да живеят добре в тези общини? Това е третия разговор, който имаме с вице-премиера. Два задълбочени разговори, свързани с преговорите по бюджет 2022, който вече е в парламента. Аз тук бих искала да изразя удовлетворение от това, че в първите разговори ние успяхме да постигнем един ръст в общата целева субсидия, които, която общините ще получат. С новия бюджет, надявам се, и ръст от 30% в разходите за капиталови дейности в бюджетите на общините. Този трети разговор днес mm -hmm. беше посветен на това, как се справяме при ръста на електроенергията и на други а, енергийни източници. Тук искам да отворя една скоба, ако ми позволите. Да, разбира се, слушаме. А, и да кажа, че на фона на м, публично заявено напрежение между общини и централна власт, мисля, че ръководството на Националното сдружение на общините доказва, м -м. че в спокойни, уравновесени, балансирани и добронамерени разговори с министрите. Ние постигаме взаимно разбиране и това беше един от изводите с вице-премьера на срещата ни с вице-премьера днес, че ние имаме обща отговорност към българските граждани и тази обща отговорност трябва да я носим след обсъждане на проблемите и решения, добронамерени в интерес на гражданите. Не го ли поканихте да дойде да види как живеят хората в общините, как се справят и по-малките общини, защото трябва, ваши колеги казват, че трябва да има и сериозни промени в закона за публичните финанси. Да, разбира се, промени винаги могат да бъдат направени, но фокуса на днешната ни среща беше свързан с ръста на електроенергията. Ако ми позволите, да. специално за вашето предаване, ще предоставя едни, една много актуална информация, ви, да. която е на база на събрани данни от Националното Сдружение на Общините. Информация, която показва, че в периода от октомври до януари а, ние, българските общини, а, разбирайте училищата, детските градини, социалните институции, а, сме платили електроенергия, която е с ръст 225% в повече, от електроенергията платена за същия период от миналата година. Да. А това, като се преспаднат компенсациите, представлява 62 милиона повече. И предизвикателството пред нас беше да търсим решение, така че общините да могат да преминат през това препятствие и да продължат нататък. А, а вие не помолихте ли, господин Василев? поне социалните заведения, детски, градини, болници, да се таксуват като нас, битовите абонати на електро... дружествата електроразпределителните. А, тръгнахме в друга посока. Всъщност да. проблема тръгна от там. Ние, общините и социалните институции, училищата, според Закона за енергетиката, прият преди. А, известен период от време сме не-битови абонати. Разбирайте, а, ние плащаме електроенергията по начина, по който плащането става от бизнеса. Да. Още повече, че при бизнеса... Да, но бизнеса... вие сте бюджет. Вие не сте бизнес да произвеждате огромна продукция, освен данъците. Още повече, че при бизнеса 20% ДДС е възстановимо. Да. В смисъл, бизнеса а, си тегли ддс и получава средството обратно, докато ние не можем да възстановяваме ДДС. Да. А в този смисъл, а, дискусията ни започна с а, предложението на министера а държавата да направи свой търговец изцяло държавен, който да играе на борсата на електро за електроенергия да. и ние да имаме възможност да се присъединим а, към държавните структури. А тревогата ни обаче за това, че а, до а, случването на тези договори, ние ще продължим да плащаме значително по-висока цена от тази, която сме плащали миналата година, ни накара да предложим на министъра в този период от време, примерно до средата на годината, ние да получим специални компенсации. Изчислили сме, че това е някъде около, за това са необходими някъде около 85 милиона лева. И сме удовлетворени от това, че. Министъра на финансите по ангажимент тази тема да бъде сериозно обмислена и да се потърси разумна и справедлива методика, която да компенсира общините в този период от време до средата на годината. Наскоро разбрах, че вие като и като заместник председател на сдружението на общините в Република България заедно с вашите колеги сте изпратили и подобно писмо с вашите искания до премиера Кирил Петков. Имате ли отговор? Нямаме отговор от премиера Пътков. На днешната среща обсъдихме с вице-премиера, че такава среща е на, а, се налага а, да. да бъде проведена. Имаме ангажемент на вицепремиера, че той ще предаде лично на премиера а, желанието за такава среща. Кой, Ние чакаме да бъдем поканени. Кои във вашата община конкретно от а, здравни и социални заведения са най-засегнати от а, високата цена на тока? А, интересно е, че според данните, които събрахме, да. най-тежко засегнати са културните институции. Mm -hmm. а, защото и те трябва да плащат промишлен ток, да го кажем направо, така да. Както всички оставили, mm -hmm. които са свързани с общината. Сравнително по-нисък е ръста при образователните институции, а това е обяснимо е с период време, в който училищата научиха. Още повече, че при нас училищата се отопляват на газа, не на електроенергия. Но средно за последния месец, месец януари, ръста на всички структури на територията на общината е а, 247%, което е нещо тревожно. Да, като имаме на предвид, че и много от общините работят на дефицит. Така е. И там нещата стават още по-сериозни. Но сега искам да се върнем към един конкретен случай, след това ще продължим. А, днес. А... Докато подготвяхме предаването, открихме нещо много интересно, което беше изпратено от болницата в Троян. Важно, от 7 до 11 се преустановява приема на предстоящи за раждане поради липса на лекари. Госпожа Михайлова, Троян, общината, една прекрасна болница. А, всъщност. А, начина по който а, тази бележка, снимана и бе публикувана в Фейсбук, взриви общественото напрежение, показва колко сериозна е силата на медиите. Да. А, преди да ви отговоря, бих искала да кажа, че акушер гинекологичното отделение в Троянската болница. Е отделение, с което ние се гордеем. Гордеем се с професионализма на лекарите и сестрите, с отдадеността им, mm -hmm. с а, това, че а, ръководителя на отделението, а, доктор Василев. Се е превърнал в лекар, който е предпочитан в целия район. Самия факт, че за миналата година 61% от да. жените, родили в АГ отделението, са от населени места извън Троян показва, че нашето акушеро е, гинекологично отделение е предпочитано. Всъщност случай е много а, прозаичен. В отделението работят пет лекари, от които четирима са със специалност. Трима от тях, за съжаление, са в болничен, свързан с COVID. Слава Богу, всички са добре. Да. И ръководството на болницата, съгласувано с Рези и Ловеч, е преценило, че... А, ако отделението, а, в отделението а, остане само един лекар със специалност, да. и а, се наложи този лекар да води раждане, а, с осложнение, това би а, до, довело до риск Колко за живота на майката е до Ловеч? Колко беше и детето. Километрите до Ловеч са 30. Ръководството на болницата mm -hmm. в Троян а, се е постигнало съгласие с а, болницата в Ловеч. Там Още ще предмет е. дни, докато изтекат карантините и, а, родилките. А, осигурена е линейка за жените, mm -hmm. при които е започнала родова дейност. И слава Богу, защото вчера а, има два, вече два случая, в които се е наложила а, оперативна да, дейност на жени, които са раждали. А, те са родили в а, плевен и а, майките и бебенцата са mm -hmm. добре. Техният живот да, не е вие, подложен на риск. Вие имате от която направихме, 22 населени места, но голяма част от тях са вече в по-трудно достъпни райони през зимния сезон. Как се оправяте с, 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 с снабдяване с хранителни продукти, медикаменти? Поставяте много сериозен и тежък проблем, който иска решение, както на местно, така и на национално ниво. Все още ние имаме снабдяване с хранителни продукти в почти всички населени места, но вече има едно населено място, в което няма магазин. Да. Нашата идея е чрез социалния патронаж. Да създадем законови предпоставки за доставянето на хранителни продукти на хората, които а, са да. по подвижни или самотно живеещи. А, голяма част от хората там работят в града и за тях снабяването не е проблем. По-тежко стои въпроса с а, а, снабдяването с медикаменти. На практика, в общината ни, както в а, другите общински центрове, а, снабдяване с медикаменти а, и а, аптечна мрежа има а, единствено в общинския център и а, това създава големи проблеми за население. Още един проблем, който ще бъде така доста непреодолим за някои категории от населението. Днес разбираме от преста и от така радиото и телевизията, че масовите лекарства поскъпват вече до 15 на 100, госпожо Михайлова. Сериозен проблем. Сериозен mm -hmm. проблем са най-вече за хората с най-низки доходи. Понеже споменахте в, така, по време на нашия разговор за това, че културните институции страдат най-много от тези високи цени на електроенергията, но вие бяхте град с невероятни традиции в отразяването на годишнини, фестивалите, на сливата и така нататък. Да не изборяваме всичко. Половин България се стича в Троян. Ние сме го виждали това. Ние сме такъв град. За съжаление, както в цялата страна, така и в Троян, в последните две години част от традиционните събития, които хората обичат, не можаха да се проведат. Но храним надежда, че това ще се случи. Аз ви казах в предварителния ни разговор нещо, което винаги ми стои като сигнал, когато говорим за култура. Самото начало на пандемията, тогава, когато бяхме разтревожени и когато се лутахме между това как да опазваме здравето на хората, как да опазваме работните им места и доходите, Попитах един от големите троянски предприемачи, а, кажи как да помагаме. Да. Той ми каза: Поддържайте жив духа на хората. Не забравям това. Мисля, че мисията на една община е и това. Да поддържа жив духа на хората, особено в трудни периоди. И аз се надявам, че вие ще го направите. Благодаря ви за днешния разговор и за това, че отделихте част от деловия си ден за нашите зрители и за вашите близки, познати и приятели от Троян. Дано да са ни гледали. Имахме още много въпроси, но това дава повод да се срещаме по-често. Благодаря за поканата. И аз ви благодаря. Донка Михайлова, кмет на община Троян, бе гост днешното издание на нашето предаване.